пътешествието е единственото нещо, което те прави по-богат, след като си платил за него. Добре дошли в предаването на богатството. Друмомания по здравната телевизия Код Хелт с мен Магдалена Гигова. Днес ще прелетим 11 401 км и ще летуваме като звезди. Не е зле във време на пандемия, а? Иския е италиански остров, на който има лековити минерални извори, планини високи над 2000 метра и може би най-много звезди на квадратен метър през лятото. И както на всяко райско кътче, има и ярко изразено българско присъствие. Дарина Павлова от години е в борда на тамошния Иския Global and Music Film Festival, а пък пиарът Мартин Райков извади големия късмет да гледа звезди на една ръка разстояние. Здравей, Марти! Здравей, Маги! Благодаря за поканата. Аз съм много щастлива, че ще озвездиш Друмомания днес. Разкажи, моля ти се, какво прави на Иския? Толкова красиво ли е? Той е много близо до Капри и го сравняват с Капри. Да, да. И въобще, заслужава ли си човек да отиде там? Наистина си заслужава Иския. Щастливец съм, че бяхме поканени на този фестивал и заедно с моя колега, моден редактор и стилист Стоян Апостолов, бяхме гости на фестивала Иския Music and Film Fest. Уникално място е Иския. Наистина сред българите по-скоро е познат Капри, защото когато казах къде съм бил, всички зададоха въпроса. Ти си бил около Капри, но се оказва, че там е много по-различно, много по-красиво и има какво да се види. Иския по принцип е съставена от 6 общини. В периода, в който ние бяхме там, успяхме някои от градчетата да посетим, но не всички, разбира се, защото това богатство и многообразие, просто трябва да се върнеме. Посетихме Форио, посетихме Сейнт Анджело, един уникален остров градче, който е част от Иския, а самия фестивал се провежда в китното градче Лако Амено. Красива растителност, както и ти каза, това е един вулканичен остров. Бях впечатлен от... имат страхотно развито гранчарството, защото от глината от вулканите и самото градче продават много красиви сувенири, от които, разбира се, си взехме. Черна ли е глината, след като е вулканична? Черна глина и много интересни произведения на изкуството правят. Различни... Има и много самоуки майстори. Дори така се разхождахме и разговаряхме, защото за мен това е важното изживяване, срещата с хората и да усетя духа на самото градче. Не сега да се юрнем по всички забележителности, а просто си направихме една така собствена програма. Имат уникално вино, разбира се, Епомео. Доста бутилки се изпиха и по времето на фестивала и наистина е страхотен сорт. Има много изби, които го правят и е много различно. Червено, бяло? Червено. И какъв вкус има, ако можеш да го опишеш? Да, ами под стипчив вкус. По-скоро някой от сорта дори да подобява на касиса. Дори бяхме в едно от фестивалните заведения, което се посещава от всички звезди по всяко едно време, по времето, когато, разбира се, фестивала се провежда там. Фестивала се провежда в средата на юли, вече 12 години и наистина е едно събитие, което събира доста голям цвят от Холивуд. В годината, в която аз бях, специален гост беше Лили Колинс. Тя беше най-голямата звезда. Това е на Фил Колинс, дъщерята. Това е на Фил Колинс, дъщерята, която сега много нашумя с сериала Емили в Париж. Мога да съобща на зрителите, че дори се снима втори сезон. Ние имахме честа да се запознаем с нея. Аз дори направих интервю, снимахме се. Тя участва в една страхотна конференция заедно с госпожа Павлова за жените в шоу-бизнеса. Там беше и шефката на пиар отдела на Оскарите, Черил Исак Бум, една много интересна и фамозна дама. Хубавото на този фестивал е, че може да имаш много по-директна връзка с звездите. Той е частен фестивал,
То не е Кан, където е голяма лудница, където звездите ги виждаш само на пресконференции. Да, тук може би знае, че след като си поканен, да, могат да ти имат доверие. Ти си вътрешен човек. Точно така. И имахме достъп до тях. Дори след медийните събития, пресконференциите или вечерните премиери, ти можеш, не забелязах да са с охрани или нещо да има някаква еуфория около тях. Всеки един, разбира се, от акредитираните можеше да направи личен контакт. Там бяха Куинси Джонс, също известният певец. Той беше за доста накратко, но изнесе един мини-концерт по време на едната церемония. Наблюдавах го в най-луксозния хотел всеки ден, как така си пиеше на воля кафето и се наслаждаваше на красотите на Иския и Лако Амено. Много, голяма част от звездите посещават и термалните извори. Има страхотни спа-хотели. А за какво помага местната минерална вода? Местната минерална вода се оказа, че помага за доста проблеми кожни и много са го развили в тази дерматологична сфера. Дори разбрах, че там в района се провежда и голям конгрес по дерматология. И може би според мен и със съдействието на общината те ще направят... ще гледат в тази посока да развиват градчето. Говореше се и за някаква козметика. А и с толкова много звезди, славата наистина е там. Просто ще става още по-известно мястото. Смятам. Перфектна организация. Искам да похваля организаторите. Защото съм бил на различни събития по цял свят, но организацията беше наистина страхотна. Единия ден посетихме градчето Форио. То е много известно с това, че там Труман Капоти е написал закуска в Тифани и много често е обичал лятото да почива в този район на Капри. На другия остров, Сейнт Анджело, пък има бар и ресторант, известния дизайнер Роко Бароко. Пихме кафе и там и едно много приятно място. Не, той е бил предишната година специален гост, защото отскоро на фестивала канят и различни модни дизайнери, които също гостуват и показват своето творчество. Сега заради пандемията тази година, за съжаление, беше онлайн и нямаше как да се посети, но наистина бих се върнал там, защото останаха много неразгледани кътчета и много интересни места, които могат да се посетят. Много е близо до Неапол, хваща се ферибота и просто за един час си в Иския. Много добри транспортни връзки. Неапол също е много интересен и там често се връщам и дори имах един рожден ден, който посрещнах там и във времето, в което трябваше да пътуваме за Иския, успяхме и да го разгледаме нощен Неапол, който се ремонтираше по това време, но наистина е едно градче с много живи и характерни образи. И не срещнахте никакви неаполитански мафиоти, с които той е толкова прочут? Не, дори в таксито попитахме къде е мафията и таксиметровия шофьор много се забавляваше с нас. Там обаче не трябва да ходиш на нова година, защото се смята за добър късмет да си изхвърлиш някоя мебел през прозореца. Така че Неапол само през лятото. Трябва да се внимава все пак. Пропуснахме, може би, да кажем, че наистина Дарина Павлова продължава за поредна година да е в Борда. Да, тя една година беше патрон на фестивала. Точно и тогава така бяха отишли всички холивудски звезди, с които тя се е запознала в България. Имам предвид Бандера, Сталон. Да, които снимаха филми дори да, тук. Да. По това време тя беше на фестивала с Ариф Лернер, който е неговия син Ариф, знаете, че тук управлява Ню Бояна, а пък той е собственик на Millennium Film, една компания, която все повече снима страхотни филми. Там Дарина Павлова ни сподели една ексклузивна новина, която аз тук разказах на доста колеги журналисти, че има идея да направи един страхотен филм за цар Борис, че дори в каста се говори за участие на Мел Гибсън, Лили Колинс, с която те са близки с нейния продуцент. И това беше една много интересна новина. Не знам до къде е стигнал проекта, но истински се надявам сега, ако се раздвижат нещата и в киноиндустрията, да се осъществи. Милена Иванова каза, че ще се раздвижат в целия свят в нумерологичната си прогноза за Друмомания. Така че при всички случаи ще чакаме и ще се надяваме. Да.
И това е общо взето за този прекрасен район. Хубаво е да се посети и има наистина какво... Забравих за кухнята, която просто в цяла Италия е да. В цяла Италия уникална. Ами, не, те там произвеждат много също зехтин и пробвахме една много интересна неаполитанска паста с зехтин от черни маслини и трюфели. И просто по-вкусно нещо не съм хапвал. А пък в Неапол посетихме и пицарията от филма Яш моли се обичай, където е сниман голяма част. Там дори имаше опашка, дават ти бележка, беше много интересно. Тази пицария произвежда само два вида пици, но успяхме и си доредихме. Така че Италия винаги е свързана и с гастрономството. Ох, какъв вкусен финал на нашия разговор. Много благодаря на Мартин Райков, пиар, който ни отведе в Иския и ни помогна да се докоснем до истински холивудски звезди. Чували ли сте за Марианските острови? Не сте? Еми, добре дошли в клуба на 95% от човечеството. Останалите 5% знаят, че се намират до Марианската падина най-дълбокото място в света. А пък аз знам, че Елица Стоилова е живяла там 17 години, толкова далеч от България, че на 11 401 километра. Само, че тя вече се завърна в България и се занимава с нещо, което е много любопитно, затова нямам търпение да я попитам първо за това. Тя прави чат-ботове. Това е онова човече, което се появява в дясната част на компютъра и ви пита, кажете какво ви боли, какво мислите и какво ви трябва. Обаче нейните са умни и са чат-ботове, свързани с туризма. Може би затова и тя работи за себе си в Умни.бг. Здрасти, Ели! Моля ти се, като повелителката на чат-ботовете, кажи с какво могат те да бъдат полезни за туризма? Здравей, Магдалена! Здравейте на всички! Благодаря за поканата! Един от първите чат-ботове, за които прочетох преди 4 години, беше Едуард. Бот, който работеше като консьерж в една хотелска верига в Европа. За 2 години ботът е научен да отговаря на над 16 000 въпроса. И в кейс-стадито за него това, което ме потресе, бяха реакциите на потребителите. Търсят го на рецепция да му благодарят, оставят му бакшиш, номинирали са го неколкократно за служител на месеца и дори е имал няколко предложения за по-лични отношения. Всъщност това му е хубавото на чат-ботвата, особено тези, които са с използване на разговорен модул или на изкуствен интелект, че те станаха изключително важен инструмент за автоматизацията на комуникацията по време на пандемията и то не е само сферата на туризма, а за всички бизнеси. Той позволява дистанционно, безконтактно самообслужване на потребителите 24 часа в денонощието, като не само отговаря на често задаваните въпроси, но автоматизира и рутинни задачи като резервации, заявки, проверка на статус на поръчка, попълване на някакви въпросници и други. Между другото, много интересно е, че според едно глобално изследване на Амадеус от миналия месец, 84% от туристите в Европа, Щатите и Азия са споделили, че внедряването на технологии във всички туристически бизнеси, дори на ниво дестинация, ще е от решаващо значение къде и кога ще започнат да пътуват. И в топ-3 условията са били нуждата от безконтактно дистанционно обслужване, възможността за самообслужване тогава, когато няма нужда да си говорим с персонала и бърз достъп до актуални информации. И всъщност това са ключови неща, които правят чат-ботовете в туризма и в други индустрии и това е с което всъщност ние се занимаваме. В туризма може да ги видите в сайтовете на хотели, в Facebook акаунтите им, в туристически агенции, спа-салони, в музеи, дори ги има и на ниво дестинация. Ти спомена, че чат-ботът знае 16 000 отговора и че разполага с изкуствен интелект. Това означава ли, че ако се появи въпрос, на който той не може да отговори, получавайки по някакъв начин правилния отговор, си го запаметява и по този така сякаш ще става по-умен с времето? Точно така. Чат-ботовете с разговорен изкуствен интелект се учат непрекъснато с всяка комуникация с всеки отделен клиент.
И когато не знаят въпрос, отговора се добавя и така следващия клиент вече ще получава правилният отговор. Почва се от много малко, от 100, 200, 300, 400 въпроса и отговора, но с времето се трупат и така се стига до 16 000 въпроса за 2 години. Преди време ми беше разказала как си направила, всъщност не чатбот, ами консиерж на град Пловдив. И можеш да го питаш за всичко, от времето до най-близкия банкомат или какво веща е зодият ти за днес, когато си в Пловдив или къде е ветеринария. Въобще, защо мислиш, че някак си не успяват да откликнат и то точно във времената на пандемия хората, които се занимават с туризъм, да си поръчат един такъв консиерж, който да им върши работата? Да, така е. През 2019 година нашия екип направи такъв пилотен проект за чатбот умен консиерж за туристите на град Пловдив. И наистина чатботът отговаряше на въпроси за 400 бизнеса, места за настаняване, различни музеи, галерии, плюс полезни информации, както ти каза, от курса на долара до къде е най-близката аптека. Чатбот има същите функции консиерж в града или в бизнеса, както и на живо в човешкия свят. Това е човекът, който знае всички въпроси и отговори, може да те помогне, да ти помогне и да те насочи. И наистина има място днес в различни градове по света. В Европа най-известен е чатботът консиерж на Виена, който започва с бот консиерж за градските услуги на Виена. И след това постепенно става и градски консиерж за туристите, посетители на града. Така че това е наистина една технология, която е страшно удобна, бърза и лесна за ползване за клиентите и има бъдеще като инструмент за комуникация на градско ниво. В България се надявам също искрено в най-скоро време да видим такива проекти реализирани, защото пандемията стимулира Европа като цяло и България също да се дигитализира, както частния бизнес, така и институциите. Например, в момента много хора ежедневно получават информация през чатбота на Министерски съвет за това какво се случва в сферата на COVID-19 в държавата. Така че вече имаме такива модели на работа на ниво институции и се надявам в туризма също да видим повече такива чат-ботове. На Марианските острови, за които всъщност съм те поканила да си говорим, ти беше менеджер на луксозен хотел. Там ли се запали по идеята за чат-ботовете? Един от любимите ми въпроси. Не се запалих там от идеята, но болката ми като човек, който е бил работил в туризма и в хотелиерството над 20 години от долу изградил кариерата си до генерален директор на хотел и 10 години също бях и консултант на туристическата организация на Марианските острови. По време на работата си във всички позиции съм се сблъсквала непрекъснато въпроса как да предоставим максимално много информация, максимално бързо на потребителите, на гостите на дестинацията или на хотела, на клиентите с минимални разходи и ресурси. И в работата съм използвала различни инструменти и дори преди около 15 години написах справочник за островите. Издадох го и го раздавах безплатно на туристическите агенти и на туристите като един от инструментите за информиране на потребителите. И когато в UmniBG започнахме да правим умни чат-ботове за различни бизнеси и ми попадна такава информация, че всъщност ботовете се използват успешно като градско решение. Моментално направих асоциацията между справочника, който съм правила и чат-ботовете и ми хрумна идеята, че цялата туристическа информация би могла да бъде на едно място автоматизирана в един умен дигитален консиерж. Нашият екип прие идеята и се взехме с нейната реализация. Като оставим на страна всички ползи от чат-ботовете като цяло за бизнеса, за мен ключовите ползи от такъв консиерж, туристическото обслужване са всъщност възможността на туристите да решават спонтанно къде да отидат и какво да направят. Защото те не са лимитирани вече с търсене на някаква информация предварително и планиране. Информацията им е
удобно събрана цялата на едно място, достъпна денонощно на техния телефон и всъщност предоставена по един безопасен начин, тъй като консиержа е дигитален приятел, което всъщност допринася за по-емоционално преживяване на една дестинация, на един град или на един обект. А за мен емоционалното преживяване е ключово за туриста в днешно време. Всъщност ти спомена глобалното село, защото светът вече наистина е много, много компактен, ако мога така да кажа. И след като имаш един готов справочник за Марианските острови, защо не им направиш един консьерж от разстояние? Какво са 14 000 километра? Или да, всъщност 11? В днешно време можем да работим през интернет и в това отношение няма ограничение. От София може да правим дигитални консьержи, дори за Аляска, ако трябва. Не е проблем. Благодарение на пандемията днес виждаме много по-комфортно използване на различни технологии. Дори в момента си общуваме по такъв начин, за съжаление не лично. И това ще позволи и на хората да се възползват от технологията по един по-лесен начин. Допреди имаше бариера, бих казала, че последните години хората непрекъснато преодоляват някакъв дискомфорт, свързан с една или друга технология. И в това, което в момента наблюдаваме, е ускоряване на възприемането на технологията като нещо приятно и полезно. Нека да напуснем виртуалния свят и да отидем в реалния, този на остров Сайпан, където си живяла 17 години. А пък съм сигурна, че много голяма част от зрителите ни изобщо не са чували за това кътче от света. Къде се намира всъщност този остров? Марианските острови се намират там, където се намира и най-дълбокото място на света. Марианската впадина, всъщност тя носи името си от Марианските острови, а Марианските острови носят името на принцеса, вдовицата на крал Филип IV, принцеса Мариана, австрийска. Така че това е мястото, което за много хора е загадъчно. Много хора се чудят точно и къде да го поставят на картата на света. Намира се на юг от Япония, някъде около 4 часа полет с самолет на тропика на Рака. А от Корея майче е по-близо. Еднакво от Филипините, Корея и Япония към 4 часа, 4 часа и половина полета. Звучи невероятно екзотично. Ако човек отиде там, как ще се почувства? Като в тропиците или на място, каквото просто никога не е посещавал? Сайпан е столица на Марианските острови. Там това е острова, на който живях 17 години. И той е записан в книгата на рекордите на Гинес като мястото с най-постоянен климат в света. Целогодишно плюс 27. Така че наистина попадаш в вечно лято, но за човек, който е живял 17 години в тропиците, определено мога да кажа, че разпознавам тропическа зима, тропическа пролет, тропическо лято и тропическа есен. А половин градус ли е разликата? Да, между другото, наистина, разликата се усеща в влажността на въздуха, в зеленината около теб, какво цъфти, какви плодове има, тъй като там сезона не е веднъж годината да имаш манго, примерно всеки 9 месеца. Така че се усеща по обкръжаващата среда и по влажността във въздуха. Лятото е по-влажно, зимата е малко по-ветровита. Българите, където не ни сеят, там никнем, но съм сигурна, че мнозина се питат, е тази жена как е попаднала там? Аз работих, както казах, над 20 години в туризма, в хотели и така първо заминах за Турция, после за Тунис, оттам в Марокко. А в Марокко в интернет намерих обява за работа на Марианските острови и макар, че си нямах представа къде се намират тези острови, кандидатствах и ме взеха на работа. По този начин заминах за една година, а пък в тропиците, тъй като няма сезони, малко трудно се разграничава кога една година свършва и така неусетно станаха 17 години. Когато, ако човек отиде там, аз вече определено си мечтая,
Какво е най-характерното? Имат ли някаква древна история тези острови или едва ли не започва с откритието им, вероятно от австрийци, щом са кръстени на австрийска принцеса? О, не. Те са открити от Магелан. Всъщност, наистина имат много древна култура. Местните Чаморо са племена, които обитават, или е племе, което обитава островите по времето, когато Магелан ги открива. И по този начин островите първо остават испанско владение. Принцеса Мариана Австрийска праща Светата инквизиция с отряд испански войници да колонизират островите. И в тази чест Светата инквизиция нарича островите на нейното име, за да се отблагодари за това, че тя инвестирала в този поход. Така че 300 години островите са били под испанско владение, после стават японски, всъщност германски. Германия ги продава на Испания ги продава на Германия, Япония ги отвоюва по време на Първата световна война от Германия, а във Втората световна война, по време на боевете между Съединените американски щати и Япония за Тихия океан, това са островите, които се разиграва най-голямата драма. От тези острови излита Енола Гей с първата и втората атомна бомба за Хиросима и Нагазаки. Всъщност това е прехода към съвременното съществуване на островите. Те стават територия, която 70-те години след референдум става протекторат, американски протекторат. Така че са сменяли... Да, сменяли са си националността тези острови неколкократно за последните 400-500 години. При тази смесица от култури, вероятно се е получило нещо много екзотично и много различно. Имаш ли чувство, че примерно като си в едната част на островите си, все едно в Германия, после някъде се чувстваш като в Япония или се е получила една амалгама? Смес. Островите са наистина смес, но бих казала не толкова културна смес от Испания, Япония или Германия, макар че всичко това го има. За мен те по-скоро са интересни с това, че са смес от шаманизъм, католицизъм и протестантство. С много силно влияние на американската култура през последните 30-40 години. Но това, което е интересно за тях е, че са запазили старите си традиции и всъщност на островите цари матриархат. Примерно един мъж без сестри е беден човек. Наследството минава по женска линия. Това наистина е много любопитно. Ти спомена шаманизъм. Продължава ли да се упражнява шаманизма? Имат ли вярвания подобни? Събират ли се? Има ли истински шамани или просто се говори за това? Има, да. Аз дори веднъж участвах в конгрес на местните шамани. Беше страшно интересно. Например, официалната здравна система, американска здравна система, има си болница и частни поликлиники. Неофициално обаче, ако имаш болешка, можеш да отидеш при местен сурухано, така се казват местните лечители, който може да ти побае или да ти даде някоя местна билка, или ако ти е много сложен случай, да те прати при колега, който се занимава с изгонване на духове, за да ти помогне. Така че много е интересно, че наистина много силно едновременно е жив шаманизмът и едновременно с това всяка неделя те са в църквата. На твои снимки съм виждала едни огромни древни камъни. Те имат ли някакво сакрално значение или по-скоро са в геологично-исторически аспект интересни? Те са направо мистични, защото всъщност има само теории какво представляват тези камъни. Това са мегалитни камъни, казват се Латестон, и са изградени като структура през 1500-1800 години преди новата ера. Когато Магелан открива островите, тези камъни вече са били легенди. Т.е. вече не са били използвани. Смята се, че древните хора са ги изваявали и според теориите това, тези камъни са служили за основата на домовете. Една такава колона, лате, всъщност представлява вертикална колона с топка, отрязана на половина отгоре, като държател, като чашка. И
тези камъни се намират на тези структури, те са два реда, примерно от 6 или 8 или повече такива колони, се намират на всичките Мариански острови, като остров Рота, който всъщност е остров заповедник, е резерват, се намира находище на най-големите камъни лате, които още дори не са извадени от земята, само са изваяни. И там камъните са с няколко тона, те са по 4-5 метра дълги, диаметърът е към 2 метра и половина, 3 на чашката, и са, колоната е с размер на миниван, наистина са колосално големи. Има само легенди как са били извайвани, защо са били правени тези камъни и как са били използвани, но се смятат за сакрални места от местните жители. Звучат нещо като каменните фигури на Великденския остров. Има ли някаква теория как са успявали древните хора да ги изправят? Ти говориш за 4-5 метров ван, примерно. Да, смята се, че са имали магически сили. Друго си е да живееш на място с магически сили. Преди малко каза, че манго, за съжаление, има само 9 месеца в годината. Наистина ли е така, че просто каквото боднеш се хваща? Има ли някакви специфични плодове и изобщо растения, които се въдят само на Марианските острови? Интересното е, че на северните Мариански острови, т.е. там обитаеми са 3 острова, останалите са необитаеми, няма нищо опасно за човека, но пък има много интересни птици и животни. И между, примерно, една от легендите, едно от дърветата е плумерия и се смята, че Шанел 5 на Коко Шанел е направен с екстракт точно от тези цветове. Това е едно от дърветата, с които местните се гордеят. То е застъпено и в флага на Марианските острови. Друго интересно дърво е огненото дърво. Май месец е много красив месец, защото има страхотен контраст на синята лагуна с едни ярко-оранжеви дървета, които цъфтят, и целият остров е напръскан с оранжев спрей и ухае страшно много. Така че това са такива, естествено, хибискус навсякъде, орхидеи, това са такива типични тропически растения, които са там. Мисля, че птиците и животните са по-интересни, защото, а между другото, там има и елени. И през есента е разрешен ловът на елени. На един от да, остров. Само че аз искам да те питам за летящите лисици и за крадливите раци, които според мен са много атрактивната животинска част на островите. Да, те може би са така най-екзотични, панихи, летящата лисица и кокосовия трах, макар че бих споменала още тук в тяхна компания гущерите монитор и микронезийския мегапод, това е птица. Но панихи е всъщност огромна летяща мишка. Тя затова се казва и летяща лисица, защото размахът на крилета стига до 1,5 метра и тежи до 2 кг. Това е бозайник, който се храни предимно с плодове и живее на колони и е защитена птица. Обикновения мъжки има харем и живеят на такива колони една мъжка фанихи с женски. Много обичат банани и са много интересни как ги ядат. Кокосовият рак е деликатес, който също е защитен на островите, и той е интересен с това, че всъщност е най-големият рак в света. Живее до 60 години и стига до 4 кг и до 1 метър размер, ако го оставят да стигне до такъв размер, защото е и също страшно вкусен. Той започва живота си в океана, след това излиза на брега и става всеяден рак, който яде, макар че се нарича кокосов рак, той практически яде всичко, което става за хранене. Защо се казва обаче кокосов рак? Защото щипците са му толкова силни, че може да щупи кокоса, и всъщност кокосовите ракове се катерят по палмите, за да си кръпнат един кокос. И ако кокосът, с който падат, не се щупи, могат да го качат отново на палмата и оттам да го пуснат надолу, докато не се щупи. Тоест, те самите са атракция сами по себе си. Кокосовите ракове също са като свраките, крадливи.
Те обичат всичко, което блести и е лъскавичко, и ако си оставиш вилицата в лежицата на терасата и имаш кокосов рак в градината, може да не си я намериш. А всъщност ти си ми разказвала и за зелени грамотевици, което наистина звучи много, много необичайно. Да, Green Flash. На острова дори залеза си заслужава вниманието поради два факта. Единият факт е, че местните са шампиони в щатите по пиене на бирата Budweiser на глава на населението. И защо не да изпиеш една бира на залез слънце на брега на океана? И другото е, че много от местните барове дават безплатна бира, ако посетителите на бара видят Green Flash и видят тази зелена светкавица и извикат Green Flash. А зелената светкавица всъщност е... Обяснението е, че е пречупване на слънчевите лъчи в последния момент, когато слънцето се скрива на хоризонта в океана. Изведнъж то става като едно сплескано огромно зелено яйце и светва и изчезва. И затова му казват, че е светкавица. Много е интересно. Аз съм виждала към 20 на Green Flash за 17 години на острова. Тоест, това не е често явление. Трябва всеки ден да ходиш и да си пиеш бирата на плажа, за да можеш да видиш толкова много Green Flash-ове. Което печелят само продавачите на бира, разбира се. А няма ли... Това звучи като някакъв абсолютен рай. Нали, няма хищни животни, едни симпатични гущерчета, които така оглеждат света. Все пак това се намира в тропиците. Няма ли тайфуни? Изобщо няма ли някакви катаклизми? Има. Всяка година. По 30-тина. Има и земетресения. Наистина има и тайфуни. Земетресенията са естествени, защото това е зоната на Марианската падина. Това е мястото, където две тектонически плочи се срещат. Както казват Господ, пази тези места, защото спецификата на земетресенията в този регион, че те са много дълбоки. И макар земетресението да е много силно на повърхността, то стига, то не се усеща така силно. Това до някъде наистина пази островите, макар че е имало в историята на островите и разрушителни земетресения. И цунами не се ли образуват след като са в океана островите? Цунами и земетресите? Тайфуните са по-опасни. Цунами не, защото Марианските острови са едни от най-младите геологически структури на Земята и всъщност зад кораловия риф имаш практически вертикални стени. Когато цунами вълната идва до островите, тя всъщност ги заобикаля и продължава. Няма как не прелива. Цунамито в Япония, което беше разрушително преди няколко години, на остров Сайпан стигна като 40-50 см вълна. Беше усетено и видяно. Тоест, наистина няма опасност от цунамите там. Вече тайфуните са друга история, защото в Тихия океан за един сезон, ако погледнете номерацията на бурите и тайфуните, ще видите, че стига до 30-40 номерацията и много от тях получават имена, което означава, че са значителни, наистина силни тайфуни. И оттам нататък се надяваш тайфуна или бурята, която се наближава, да мине покрай острова, не през острова. Иначе наистина имало и има и съм преживяла лично разрушителни тайфуни. Един от тях, Содълър, ни беше оставил за 3 месеца без ток на острова. Което всъщност означава, че и водата ти е по разписание, и токът ти е по разписание. Интернет нямахме един месец, т.е. комуникации нямахме един месец. Така че естествено, че има такива... Живота в тропиците има тази негативна страна, но тя е част от живота. Това не са неща, за които нямаш подготовка или не знаеш какво да правиш. И всъщност заминават, живота продължава и пак има Green Flash на плажа. Так му щях да те питам, как ти е дало сърцето да напуснеш този рай и ти разказа за тайфуните, с което даде известно обяснение на решението си. Да, не ме изгониха оттам тайфуните, просто беше време да се върна в България.
Мен ме гложди въпроса, каква е, ти спомена, че медицинската система там е като в Щатите. Това означава, че колкото по-добра застраховка имаш, толкова по-добре те лекуват. Или толкова повече неща ти предписват като изследвания, за да източат застраховката. Ами да, там и цените са като в Щатите, даже са по-високи, така че е по-добре да не се боледува. Може би е по-добре да имаш познати сурухано, които да ти помогнат. Но наистина, т.е. Social Security, медицинските застраховки, всичко е американско. Островите 2009 година бяха напълно федерализирани от Щатите, така че всички системи в момента са американски и в момента за посещение на островите има нужда от американска виза. Така че всичко си е както в Щатите, само че е по-скъпо. Много ти благодаря, Елица. Пожелавам страхотен успех на твоя виртуален консиерж. Дано все повече хора разберат ползата от него и от това, че това да си общуваш с една машина си има доста добри страни. А пък всички вие, които си мечтаете да отидете на Марианските острови, да знаете, и аз си мечтая. Но просто прибавяме още една мечта към дългия списък от желанията си за пътешествия. А идеята на предаването Дромомания е точно това – да бъде подбудител и подстрекател към мечти. Останете със здравната телевизия Код Хелт. Аз, Магдалена Гигова, ви очаквам и следващата събота в 17 часа с нова ударна доза – приключения.